Вие сте с новините на TV Teenager, представени от децата на село Копринка. Народно читалище Пробуда 1920 година започна нов проект на име Библиотеката Моята първа сцена с участието на над 20 деца. А какво ще се случи, вижте в следващия репортаж. В продължение на двата летни месеца юли и август, децата изучаваха много различни дейности, като например творческо писане, пластилин, рисуване и природни материали. Ние се забавляваме, не се караме, напротив, даже се уважаваме. В лятната академия има различни занимания. Проектът завършва в края на август с направата на новинарската емисия за телевизия Teenager. През лятото децата обичат да четат разнообразна литература. Каква точно? Вижте в следващия репортаж. Децата през лятото обичат да четат приключенски романи и приказки. Книгите, които обичат да четат са Пипи дългото чарапче, приключенията на Том Сойер, Лили чудото, Мечо Пух, приключенията на Лучко. На тях им харесват героите. Палави, игриви, шантави идеи, приключенски идеи, разумни, смели и силни. Децата споделят, че четенето им помага да научат повече за света. Прекрасно е, че всички могат да четат с помощта на мама, тата и госпожите им. Библиотекарят и книгите са нещо, което ще ни помогне в живота. Миро, знаеш, че професията на библиотекаря е интересна, защото той се учи децата и децата се учат от него. А ти знаеш ли, че библиотекаря трябва да познава всяка една книга и какво съдържа тях? Всяка книга трябва да се обработи и да има инвентарен номер. Като например моята любима книга Лили чудото. Ето, тя има инвентарен номер. След като се постави този инвентарен номер и след като това е готово, тя трябва да се постави на най-подходящото място в библиотеката. Библиотекаря не работи само с книги, той работи и с хора на различни възрасти. Осъществява и прави проекти, но най-много обича да работи с децата. В сърцето на Розовата долина се намира едно прекрасно място. Това прекрасно място е язовир Копринка. Повече подробности вижте в следващия ни репортаж. Язовир Копринка е строен в продължение на 6 години и е завършен през далечната 1955 година. Под неговите води се намира древният тракийски град Севтополис, който е открит по време на построяването на язовира. Днес това място е любимо не само на деца и жители на село Копринка и град Казанлък, но и на хиляди туристи от страната и чужбина. И ние нека знаем, от нас зависи да запазим природата чиста и красива. Ако все още не сте посетили това райско кътче, заповядайте. Децата на село Копринка са щастливи и волни. Живеят в красиво място, в близост до язовир Копринка и град Казанлък. Какво обичат да правят? Вижте в нашия репортаж. Децата имат свое собствено кътче – градинките. Тук има парзалки, люлки и други забавни уреди. Те обичат да карат колелета и живеят в свят от приключения и от забавления. Децата прекарват дните си заедно и много често ходят в читалище Пробуда, където се организират различни дейности за тях и заедно със своите ръководители се забавляват и научават нови неща. Освен това, те обичат да четат книги в библиотеката на читалището.
При тях няма скука, защото винаги могат да я преодолеят. Ако препаднат с някоя беда, те си помагат. За децата всеки сезон е прекрасен, защото те са палави и безгрижни.